Цветът е брутален, цялата кола е брутална и 22 година 10 месец щета. 23 година първи месец щета. И така, на вашето внимание имаме един красавец отново тук за 108 000 лева. Това е SRT 392. Charger естествено. Charger White Body Kit, кола, която наистина е доста харесвана. 6.4 мотора, 500 коня, 12 000 км, 22 година. Това е като iPhone Pro Max. Така, в България си е количката. Погледнете за какво става въпрос. Цветът е брутален. Цялата кола е брутална. Тук вече е друго ниво. Гуми, джанти, манти, страшна работа. Гледай коста. Салон или няма? Какво няма? Тия коли имат повече екстри от чаленджерите. Иначе вътре си речи същата работа. Я нещо интересно пише ли? И има автомобили, които предизвикват внимание и желание да ги притежаваш в абсолютно всеки. Този Charger е безспорно един от тях. Нещо ми се губи мисълта, но няма никакво значение това. Дай да видим Car Vertical дали ще загуби нещо. Така, снимки няма. Странно. Одометър има. 12 000 км, 24 година, 5 месец. Добре. Само, че тук гледате Костас. Започваме надолу. Тук имаме, ето, американка е. Както виждате, няма снимки. Не е задължително винаги да има снимки. И 22 година 10 месец щета. 23 година първи месец щета. Американка е количката, така че е хубаво човек да го има предвид това нещо, защото ето нямаме снимки. Не знаем какви са били щетите. Може да е била помляна. Може да е била щета дърскотина по каско. Така че това е нещо, което трябва да се говори с продавача. Иначе другото си е... Колата е брутална. Няма две мнения по въпроса, така че да. Както видяхте, не е задължително да има снимки, просто понякога трябва малко да търсите логическия път на нещата. И да, промокод DIV в сайта на Car Vertical или направо през линка в описанието ми. Действаме!